Драги ученици, ние сме участници във Втората световна война. Прощават ли, че съм ценал, защото не мога да сторя. Войната в България почина от 1944 година. От задача на нашето правителство беше да се почисти Балканския полуостров от германците. И така, защото ние бехме окупация в Македония. След нашето завръщане, мене ме пратиха на фронта в Струмица, в Петрич, Струмица. Германците беха стигнали близко до Петрич. И нашата войска от Петрич ги започна до Струмица. Войната там кара 3 месеца. 3 месеца. Много жертви дадахме и ние, а също и германците. Упорито държеха. Това беше война на живот и на смърт. Ние като стигнахме, германците рушиха мостове, всичко рушиха, където минаваха. До Струмица нямаше нито един мост оставен. Всичко беше разрушено. На 5 май. Ама нещо кажи ранен, това иска да го знаят. Леко ранен бех. 10 дена бех в една болница в Австрийско, в град Чаковеца. После ни преместиха в Марибор, в австрийска територия. И вече видяха, че съм зле и с санитарен влак на Сливен, град Сливен беха техен санитарен влак, мене и още някои други ни пратиха за България. И за нас войната свърши. И след като се като постъпих в Софийска болница, трето вътрешно отделение, 2 години бех на лечение. То в къщи, то в болницата, обаче бех стигнал до положение, че в Софийската болница, нашата болница беше на 3-ти етаж. Не може да се качвам. 22 годишен съм, не може да се качвам по стълбище до там. Бех стигнал до това положение. И видяха лекарите, че и ми изписаха, че отидах в къщи. В къщи, благодарение семейството, хубава храна, защото едновременно съм заболел от туберкулоза на гръбначната стълба. Хубава храна, операции и 76-та година ми изписаха от болницата, вече що вода така бех по-добре. И като постъпих, дойдех на работа, моята жена работеше в Марица в едно такашно чешко предприятие. Беше такачка и предприятието, национализацията дигнаха предприятията, тогава ги уедряваха. Машините закараха един фестивал, другия Самоков. И ние с цялото семейство, макар че още не бех толкова добре, дойдехме да живеем тук в Самоков. И директор беше един еврей, Адолф Гершон, много добре се спомня. Като отидах при него да търсим работа, той човека ме мери от главата до петите, аз носах корсет от каволен, така пригърбен, слаб. Той ме погледа, вика, момче, за теб работа немаме, ама ще те приемам. Еврейска душа, значи приемем. И оттам, като почнах работа в Борис Сотиров, 30 години. Там се пенсионирах, оттам запуснах. Други въпроси, ако имате, защото аз съм още 92 години. Там, зад фронта, има една болница. Санитарите носят, не събират, ама
Дали е жив, дали е ранен, защото не говори. Ама всичко качват и возят по тревата до първата болница. Там на първата болница виждат кой е лекарите там, кой е починал, кой е тежко болен, тежко ранен, кой е леко ранен, кой е много тежко ранен, веднага го директи, че сте бил в болницата. Екипите постоянно е как всеки сте бил. И така да дава помощ на тия тежко ранените, да ги спасяват и става един стабил. Защото не може да ги спасят. Това е първа политическа помощ. Това е първа болница. Това не са снабдени с всичко. Първа медицинска помощ им дават там. И после като свърши войната. Но това е, че не остават ранените да се мъчат. Веднага се взима мерки. Велика България, да. На 9 септември България беше объркана много. Реално в Муравиеве смени и за нас, за цяла армия, дигнаха се правителството, никой не се гриеше. Ние сами сме се спасявали. Кой как може